искам си паричките веднага да ми се дадат. Искам си всичките милиарди в момента да се дадат. Ели, пречкай на пътя, жено! Искам да си взема печалбата и никой повече никога да не ми обижда училището на вълците. Къде е това графче? Пак изпуснах пътя. Всеки път се подвеждам. Аре, граф Монте Кристо? Плащай! Yes? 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 House shouldn't give you any more trouble. A little renovation and it should be fit for you to move into. Truly? Why, the estate's price just spiked sharply. What precisely was the problem? Earth elemental trapped in the cellar. It was just trying to get out. Almost demolished the house in the effort. Hmm. Far more interesting than a ghost, that's certain. And the cellar you mentioned, is it an estate to be furnished? Hard to say. We shall see. Ah, your bounty. There you are. And farewell. Yeah! Изпълнен квест. Най-обичам по-звук от изпълнения квест. 300 experience точки. 300 парички. И една, само да кажа. Ние сме изключително богати. Демонстрирам. 1229 experience и 3788 кинта. Аз съм заможен Witcher, преуспяващ. Ха, даже мога да купя и това заведение, ако си не умя. Но Witcher-ът е Witcher, защото е Witcher. Колкото и не Witcher-ско да звучи това, което казах, то е Witcher-ска реплика. Пардон, поговорка. Добре, фенове, много ви благодаря за това епизодче. Вижте, разгледахме как се апгрейдихме героя, направихме квест. И сега скачаме в кръг като луди. Много ви благодаря. Виждам, че канала не спира да нараства. Виждам, че кланът не спира да печели победи. Ставаме все по-силни. Ставаме все по-добри. Живота е все по-хубав. И изобщо, следващия квест ще направим нещо изключително яко. Ще справим се с някакъв невероятен звяр или нещо от сорта. За да може да демонстрираме превъзходството си в този свят. Благодаря ви много за епизода. Аз ще продължа да си скажем още някакво минда, защото много ме кефи как се мята. Прекарайте един уникален ден. Чао, чао!